Уважаеми зрители, продължаваме с студио 18 с интересни теми и събеседници. Неочакваното изостряне на страстите в българския политически живот последните няколко седмици изненада много анализатори. Въпреки, че кредитът на доверие от страна на обществото към Бойко Борисов отдавна е изчерпан, досега сега някакси нещата се удържаха в ограниченото пространство на традиционно безмислената парламентарна дандания и пълното спокойствие за управлението, осигурявано от контролираните и пряко или зависимо, или директно зависими медии. Бурята, още от преди самото и възникване, беше обречена да се състои в чаша вода, държана здраво в ръцете на властта. Няколко събития обаче, като че ли извадиха на преден план безбройните противоречия и нарастващото обществено недоволство към управляващата партия, които дълго време бяха замитени под килима. Изненадващо, а може би не съвсем, особено след намесването му в ченгеджийски номерца с подслушване, в острия тон се включи и президента Румен Радев, който обяви директно война на премиера. В отговор, верните на Борисов институции и медии взеха президента на Мушка. Радев, обаче, има един основен проблем, че въпреки своя огромен рейтинг, с който между прочим са се хваряли всички български президенти, част от тях дори с него загубиха и изборите. Той не може да формира смислена управленска альтернатива. Лута се около БСП и ДПС, но все още има доста хора, които си спомнят, кой е Жан Виденов, кой е Сергей Станишев и това до което стигна държавата. И изобщо тук нататък въпросът за идейната и ценностна, а не за шутовска альтернатива на това управление, става ключов. И от неговото развитие ще зависи и развитието на България за дълги години напред. Аз съм Стефан Иванов. Останете с студио 18 и помнете, че не е нужно да ми вярвате. Достатъчно е да се замислите. Продължаваме с доста интересен разговор в студиото. Наш гост е Христо Панчугов, който е преподавател по политически науки в Български университет. Човек с известна обществена позиция. Познаваме го като човек, който е защитавал в годините своите убеждения. И затова с чиста съвест съм го поканил, за да можем да поговорим истински за въпросите, които касаят, надявам се, и вас. Господин Панчугов, какво се случи, за да, провокира, за да се провокира това изострене на страстите между президента и между премиера, все пак двете най-важни фигури в българската политика? Има ли нещо зад колесите или все пак това, което виждаме, е достатъчно? Една от трагедиите на българската политика по последните години е, че няма нищо покрито. Всичко е видно. А, всичко е на показ, както се казва, но за съжаление липсва като че ли критична маса или липсват достатъчно работещи институции, които да позволят всъщност смислена реакция по а, нещата, които наблюдаваме. А, в този смисъл а, президента отдавна се е, е избрал за себе си стратегия, в която се позиционира срещу управлението и срещу Бойко Борисов лично. А, очевидно, за щабовете, както на Бойко Борисов, така и на Румен Радев, това личностно противопоставяне, влизането в, от скандал в скандал. Без нито един от тези скандали забележете да води до някакво а, сериозно развитие. По нито една от темите, които ние наблюдавахме последните години, а, нямаше като че ли смислено развитие. Нямаше завършек. Те си останаха противопоставения, които не доведоха до нищо. А, този смисъл, а, като че ли момента беше удачен. Ние видяхме няколко изключително сериозни кризи една след друга. А, беше удачен за това, Румен Радев да се позиционира като альтернатива на този модел на управление. А, има два проблема, обаче, с, а, с това. Първият проблем: бе, дойде от факта, че това съвпадна. Като че ли с атаката лично срещу Румен Радев и срещу неговата съпруга. Атака, която дойде по линия на прокуратурата на няколко подслушвани записа. В този смисъл остана усещането в българското общество, че а, неговата реакция се дължи по-скоро отново на лично противопоставяне с властта, а не на желанието да институционализира някакъв нов модел на управление. Втория проблем е, че за времето, което измина от а, момента, в който той се заяви, не последва никакво политическо действие. Румен Радев не успя да формулира политическа цел, не успя да създаде, да обговори всъщност как изглежда това сваляне на доверието в, а, в институционална гледна точка и в, а, в общи линии като че ли то остана да виси в празното пространство. Тоест .е. за пореден път ние видяхме силни думи а, нещо, като, което познаваме като модел на поведение, без то да доведе до някакъв а, реален резултат. И тук е всъщност най-големия проблем. В обществото има очакване за альтернативен Той, модел. той самия създаде това очакване. Доколко чисто стратегически се е подготвил да се продължи с тези стъпки, ние ще виждаме във времето. Но разчитате ли вие, казахме за президента, разчитате ли и признаци на изнервяне и от тук и на грешни политически стъпки от страна и на ГЕРБ, тъй като Знаете, че обикновено, персонално Бойко Борисов, който в някаква степен изчерпва герб като политически смисъл, когато се стигне до критична ситуация, бързо дава назад, само да не се стигне до разправия. Този път се реагира доста остро. Имахме една доста изненадваща криза, когато при избора на член на КРС, демонстративно беше предпочетен кандидата на ДПС пред този на коалиционния партньор. В този смисъл направили и герб, вече доста сериозни грешки. Той е нормално да прави грешки. Аз смятам, че изнервеността, която ние наблюдаваме лично в Бойко Борисов. И а, в партията ГЕРБ до голяма степен се дължи на факта, че до, до този момент не са си давали сметка до, до каква степен е се разпространял, разпада всъщност на държавността и на институционалността. По принцип всяка политическа криза, т.е. всяко политическо противопоставяне между субектите в тази държава ГЕРБ, БСП, ДПС има смисъл единствено и само когато то е политическо, т.е. не, е, не е са замесени институциите на държавата. В момента в който ние започваме да наблюдаваме а, кризи, които са провокирани от нефункционирането на държавата, каквато беше ситуацията в Перник, всъщност е много ясно, че те не могат да бъдат обяснени просто с а, противопоставянето на две политически партии. Опита на Бойко Борисов да хвърли вината върху БСП и върху а, нещата, които са случили в Перник, върху управлението на предишни а, политически субекти. Няма как да сработи, просто защото ситуацията не беше такава. Ние видяхме една година, в която системни институции са се провалили да вземат решения, да предупредят за кризата, всъщност да намерят институционален изход от това. В този смисъл, според мен, ГЕРБ за първи път се сблъскват истински с а, нещо, което успяха да, да направят през изминалите години. Това е първо да централизират властта изцяло в ръцете на един човек, това е Бойко Борисов, който да взема едно лично решение по една или по друга тема, обикновено под натиск на улицата. И второто нещо, което направиха те, е да, да създадат система, която извади на преден план а партийната принадлежност, а не професионализма при заемането на средни и ниски дори държавни позиции, което води след себе си всъщност нефункциониращи институции, води след себе си кризи след кризи, води постоянната изненада, в която виждаме Бойко Борисов напоследък. Той това му изнервено изказване, ако си е спомняте за, срещу агенцията АПИ и срещу шефа на агенцията АПИ, и след това към министра му какво още ми готвите, всъщност дойде по тази линия. Той според мен истински не съзнава къде ще е следващата криза, която ще изгърми mm. просто така от само себе си. Разбира се, тези, ако ги наречем, и както вие ги наричате в политическите науки, методи на пробата и грешката, или паническите решения, които така хората, които не са изкушени в този на апарат, използват, станаха прекалено много. А, някакси като че ли тези панически решения вече нямат край. Излезе случая Барселона, доколко това е фейк, доколко не, не знам доколко ще разбереме, последва паническа реакция. А, случая с студена, който в никакъв случай не е фейк, защото хората там са на режим и това е абсолютно факт. А, отново имаше паническа реакция, отново беха посочени някакви виновни лица. А, а тръгна да се строи някакъв водопровод, който със сигурност, ако изобщо бъде завършен, ще бъде завършен много след като нормалният езовир на, на обема вече се възстанови по естествен път. Нали? А, като сложим е това и, а, бих казал, а, глобалната паника по отношение на коронавируса, и то взето вече започва да става една среда, в която рационалните решения и рационалните хора започват да се чувстват не на, не на място. Ми, това ли е липсва... липсва политическа цел, липсва политическа стратегия. А, решенията, както виждате, това законодателство и предното, този парламент е първия, в който всъщност шефа на законодателната комисия, а, Огнян Герджиков, излезе и каза, че няма смисъл съществуването на тази комисия, просто защото качеството на законодателство в България е толкова ниско, че ще няма какво да коментират. Нали? Това до, ясно показва, а, че политика се прави на колянце. Политика се прави и съобразно, целесъобразно, тоест. А, какво искат коалиционните партньори или какво искат протестиращите на улица и какво ли искат превозвачите в момента, но не се прави с а, някакъв политически смисъл за бъдещето. Няма приоритизиране. А, за съжаление, тъй като ресурсите никога не са стигали в политиката. А трябва да има приоритети, нали? Трябва едно управление, за да е добро, някак си да успее да обговори, защо нещо е по-важно да се случи сега, а не в бъдеще или изобщо да се случи. Това очевидно липсва от последните години mm. и, и резултатите вече започват да избиват. Вие като човек, който отдавна наблюдава обществените процеси, едва ли ще се изненадат от това. Ние с вас отлично знаем, че имаше партии и политици, които са печелили избори без предизборна програма. Yes, и това yes, не пречеше хората да продължават да ги обичат все така страстно. Така че този анализ разбира се е само в рамките на логичните конструкции, когато българската, за съжаление, все още не е. Разрешете ми един такъв въпрос. Всичко това, за което говорим, а и вие го загаднахте, общо взето върви в посока, че трябва да има формиране на някаква альтернатива. Доколко БСП и ДПС, които ние познаваме каква управленска альтернатива могат да предложат, са такава? И доколко новосформираната партия на Слави Трифонов, ако попадне в следващия парламент, което е възможно да го кажем към днешна дата, би могла да представи такава альтернатива или ще играе по-скоро функцията на един резервен играч в подкрепа на властта, който прави в момента Марешки? И, а, къде да започна? ДПС и БСП. А, разбира се, те са политическа альтернатива, доколко, доколкото не са в управлението. Оттам нататък обаче, а, като че ли БСП и самите ДПС не успяват да обговорят альтернативен модел на управление. Тоест, някаква част от българското общество ги вижда като другите, тези, които не управляват. Но много малка част ги вижда като част от друг модел. А, не, общественото недоволство, доколкото то съществува в момента, е недоволство към политическия модел. То не е недоволство към ГЕРБ. Ако беше недоволство към ГЕРБ, ние щяхме да сме видяли съвсем различни резултати на изборите, или включително и сега. Той е недоволство към начина, по който се управлява България. А безизходицата, която ние наблюдаваме в последните месеци, е от, а, идва от факта, че нито един от тези субекти, които ние в момента наблюдаваме, не успява да даде альтернативен разказ за начина, по който се управлява България. Нито с изборите за София, които имаше много сериозен сблъсък и уж много хора искаха да променят модела на управление на София, нито един не успя всъщност да, да обясни, от сериозните играчи тогава, защо и с какво неговия модел е по-различен. И това в момента е ситуацията. БСП избраха ретроградната позиция, те избраха позиция, в която да обговарят носталгията по близкото минало. За да съхрана техни до Вместо да се опитат, наистина да си представят едно различно управление, така че да привлекат нова подкрепа. Този разговор сигурно се стои в техните вътрешно партийни избори. По-скоро е интересно, обаче, ДПС. Доколко на ДПС е не му е по-удобен този модел, в който уши опозиция, всъщност си е много добре с управляващите, отколкото а, да тръгва отново да става център на негативни настроения сред обществото. Ми вижте, ДПС е в една изключително изгодна позиция. Те имат и 700 000 гласа, които никой не може да им вземе. Дори повече от това, да, хората умислено работят, те да си останат така капсулирани, затворени 700 000 гласа. В този смисъл, те дали ще са в този или в различен модел на управление, за тях няма абсолютно никакво значение. Това е тежест, която никоя друга политическа формация в момента не притежава, колкото и да им се иска това да бъде различно. А, Слави Трифонов като новата альтернатива, уж в а, българската политика, също не може да събере 700 000 гласа. А, от тази гледна точка ДПС са играч, без който, с който ние трябва да се съобразяваме. А стратегиите за това да се... Всъщност, истинската стратегия за справяне с това влияние и с ролята на балансир в българската политика минава през смислен разговор за това как да извадим от крепостночеството тези 700 000 гласа. Или как да направим така, че тези хора да припознаят други альтернативи за това те да бъдат представлявани в българската политика. Как да ги уверим, че нали, те не са заплашени от това да бъдат погълнати и смазани от българското общество? Това е смисълният дебат за изваждането на ДПС от властта. Дебата не минава през а, а, някакви поборници и заклинания да, да, така, за, това, така. за борбата с ДПС. Няма достатъчно, ако използвам вашия термин, критична маса хора, които да са готови да издържат такъв дебат, особено в управляващите да. среди. А, общо взето, полуна, шега, полуна, наистина преди три седмици тук ни беше на гост и разговарях с а, така известната фигура от българската десница, депутат 36-то народно събрание, Маргарит Ницев, който общо взето систематизира целият този парламентарен шум в а, израза а, Мисирка търси келеш. Това беше неговия прочит на ситуацията. А, общо взето, когато търсенето е такова и предлагането е такова. Ако се върнем на по-сериозната част от разговора, какво се случва с многото десни хора в България, каквито сме и аз и вие, Uh, десни в оне смисъл, който ние си знаем, разбира се, това не е в uh, учебникарските примери. Uh, очевидно, те надхвърлят многократно тези 3-3% и половина, които към момента са групирани около Демократична България. Какво се случва с тези хора? Дори не с групите, които те представляват, с самите тях. Какво с... С... Могат ли те в някаква степен, при някакви обстоятелства да дадат альтернатива на това управление? Защото все пак това е визионерската част от обществото. Ами, те са в, uh, част от тях са в така наречения стокхолмски синдром. Ли, това е а, ситуация, в която ние, не, те не харесват в момента хората, които ги представляват или се борят за това да ги представляват. Но винаги, когато се стигне до изборите, тях ми е по-важно да гласуват за най-малкото зло. Да. Тоест да излязат и да изберат тези, които познават и които все пак са по-добре на фона на останалите. А не толкова да търсят а, отчетност за провалите до този момент. А, формирането на альтернатива минава през а, няколко стъпки, според мен, за тези хора. Първата стъпка е появата на политик. Дори няма да го наричам вече политически ступек, защото ще е трудно това. А, появата на политик, който иска да спечели. Толкова е просто. А не да бъде коалиционен партньор. Не да бъде коалиционен партньор. Не да се договаря. Не да си мисли за това какви позиции ще заеме след като спечели едно или друго влизане. Дали в парламента, дали в местен общински съвет. Който иска да спечели. Който се бие за да спечели. Това липсва на българската десница самочувствие. Това липсва на българските десни избиратели. Човек, който а, знае ясно къде са проблемите, но това има много такива политици. Но по-важното е, че иска да, да се намира в позицията да реши тези проблеми, а не да ги направи жертва на исторически компромис, да ги направи, а, как да кажа, част от някакво коалиционно споразумение, от които половината да отпаднат, или да се случи нещо друго с тях. А, за съжаление, такъв, а, като че ли човек на то, към този момент, липсва. Тоест, ако той не се появи от само себе си от някъде, ще трябва българските десни избиратели да намерят формата, по която да се съберат и да го излъчат от себе си, просто да вземат а, спасението си в собствени ръце, защото а, и всичко друго би, би ги обрекло на повече от същото, което наблюдаваме през последните няколко no. години. Аз ще добавя от себе си няколко разсъждения по темата. Лично според мен един от най-големите проблеми това да се случи, това е, че има едни определени хора, в това число от бизнес средите, които се опитват да парцелират своя част от десницата и общо взето да казват, може всичко да стане, ама няма да ни прескачате. Така разговор не може да се води, защото от това парцелиране и от това автоматично групиране и разделяне, общо взето ситуацията се е стигнала до там. Хората обаче не знаят тези неща, говоря за обикновените почтени привърженици на десницата. Те считат, че това, което пише в вестника Хикс или това, като чуват от човека, който те счита, че представлява най-добре техните интереси, е абсолютната истина. И в един момент се получава така, че точно хората, които се показват в очите на обществото като най-големите поборници за единство, всъщност те са неговите най-силни припани камъни, защото искат непременно своята част от тортата. Липсва нормална оценка на реалността, така да го кажа си като че ли сме свикнали и българските десни политици свикнаха през годините да разчитат на този вод, без значение какво се случи. Та да, той намаляваше, обаче на тях им беше достатъчен, защото тежест, влияние, коалиционни споразумения. Следствие на което те в момента истински не си дават а, сметка, че този вод не само ще намалява, но той ще става много различен по вид. А, и, те трябва да, и трябва да започнем ние отстрани да водим разговора за това как да се напуснат рамките, които в момента ограничават българския десен избирател. Как да започнем, защото по места има хиляди а, будни хора, които са минали през какво ли не и вече не им се занимава. Просто не вярват, че политиката променя нещо. Или как, да, как да ги убедим в това, че могат не само да променят политиката, ами и те самите да поемат, всъщност, когато няма никой друг. Те самите да поемат някакси битката за, за промяна. А, защото вие го казахте, когато търсенето е такова, такова и предлагането. Е. В случая обаче нали, политиката е следва да бъде обратната, ние трябва да започнем да променяме на гласите на хората, защото иначе а, няма да се случи нищо, което е различно от това, което наблюдаваме. Да. А, само да едно впечатление преди няколко дни. В Ловеча, преди това в Габрово, бях поканен и представях книгата на един от така емблематичните десни фигури Цорин Ботев, една от така книгите за неговия живот, в който той разказва много интересни неща от политическия му живот. Uh, в залата в Ловеч се оказа, че с хората, които се беха събрали, почти нямаше политическа общност от uh, настоящата десници център, която да не беше охваната. Един беше от СДС, един беше отишъл в ГЕРБ. Uh, други uh, демократично действия, трети, четвърти, пети, няма никакво значение. В един момент, на края на разговора ние седнахме и говорихме, е хора, ние имаме едни и същи убеждения. Ние имаме едно и също нещо, което имаме, ако щете, една и също оценка за миналото, като много рядко се случва. Защото днес ни учат на евроатлантизъм хора, които когато ние организирахме митинги в подкрепа на НАТО бяха под червените знамена. Те ни учат на евроатлантизъм. В заключение, един въпрос, който така традиционно задавам на всички наши гости. Каква е вашата молитва за България? Ми малко вяра трябва тук. А това липсва, като че ли, поради факта, че все по-малко хора се опитват да си как да кажу, да си представят бъдещето. Нали, огромна част са се затворили в подредения си малък свят, а в който нямат досек с политиката и се надяват това така да си остане. Огромна част не вярват, че могат да променят нещо в политиката. Огромна част са толкова посредствени, че им липсва въображение, за да видят политическата цел в бъдещето. И всъщност а, а, това е важно, защото нещата, в които вярваме, а, са нещата, които ни определят. А, завинаги. И Малко вяра в, в политическото бъдеще на България и нещо, от което ние имаме нужда. Добър финал. Вярвайте, уважаеми зрители, ако не в друго, поне в себе си и във възможностите да променяте този свят. Ние сме дошли тук, за да можем да дадем най-доброто от себе си, а не просто за да мине времето покрай нас. Останете с програмата на Студио 18. Очакват ви още интересни минути.